Аз съм Даниела Георгиева Иванова и искам да ви кажа, че съм на 11 години. Имам една много добра приятелка, Симона, която ме подкрепя винаги и никога не успявам да й го кажа. Но чрез това писмо искам да й благодаря за това, че тя не ме оставя никога. И ще дам следния пример. Веднъж с нея играхме в футбол. Играхме с 6-ти клас, но ме сложиха вратар и трябваше да предпазвам вратата. Един от шестокласниците ритна топката много силно към мен, но Симона ме предпази и я ритна силно нататък. Много съм щастлива, че имам приятелка като нея. Благодаря й много. Както тя постъпва с мен, и аз постъпвам така с нея. Приятелството не е само да говориш с някого и да се чувстваш добре с него. Да му благодарим за всичко, защото това е много важно. Думата благодаря се състои от благ, дар, което е приятелството и всичко хубаво, което приятелите правят за нас. Благодаря ви!